Нека не съм в изгодна позиция. Още малко. Живота е колело, както А, видите. Как да се това? Ама, Кала, значи, като сложиш взема лезови ловилки някъде в България, потенциално трета, която да носиш на задната, какъв сак? Да. Разбирам защо. Аз много рядко слагам вече. Аз с сап не ползвам, аз не знам кога не съм ползвал сап. Ема ти по-паните, не? Еми, венгери основно за ръка и капани ползваме тия подземните. Аз не сак и нищо, всичко само да го на коленки. И затова ли вчера така се беше приводил да Ама аз сега готов да лазиш? Вие кой знае какво сте правили в туалет? Абе, не знам ние какво сме правили, ама рости направим една спирка 15 минути. И по-скоро да събираме отдолу. Ама, просто и това гениално, бе. Те си ги атрактират, те са долетели отдолу. Доста има нужно под туалетните стълбите. Не само. И там намерихме други. И аз така чух първоначално. Да, бе, Музика намериха от смачка в долу или не смачка. Това не мога да принцип така. Височко си е. Паднеш долу нивата. то оризище. Какво това е? Кучета. То оризище, това е ферма за кучета. Не, две кучета нещо по пътя. Паднеш в оризището. А виж, можехме да сме там, където е басейн. Пътищени имат разлика. Той басейн, че не влавам. Тук не влавам в николко да. Ай, не остана. Правим още един бартел. Ай, не познавам, че се местни някакви. Булбул. Ама научи нещо, брачи, после отивам някъде друга и палиш, не знам. То не само аз не знам. Апликациите да те ползват, така да разпознавам 30% от видовете, които са тук. Значи в Парагвай беше също. Има места, където не разпознават ни един. И ти стоиш, те пишете с ясно. Какво прави? Гледаш. Има лично. Така, що маха. Виждане.